Здравейте на всички дуреши, днес отново сме на CSGO Case и ще бетваме. Ако сте нови в сайта, просто вкарате код GF3650 точки, които са 15 цента и може да разцъквате, да кажем, примерно на кейс, слотове или където иде. Между другото са дигнали кейсовете на 17к, което означава, че би трябвало да се падат някакви хубави работи от него. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го направите от OZONBG с промокод GF3 за 10% намаление. Така. Малко намалих от миксера Google Chrome, защото това е адски силното. Добре, пана и се Desolated Space. Не е много върт, ще опитам още един кейс, ще видим какво ще дойде. Какво ще даде, не какво ще дойде. Така. Oh, fuck off. Знаете ли какво не е? Не, не. Просто не. Между другото, днес си взех едно билетче от лотарията, затова мисля да пробвам едно билетче от сайта. Да видим ако стане нещо. Нали, разбира се, на билетчето не ми върза. 3 лева, но... Става. Е, тук нищо не върза, тук и 3 лева не върза. Поне 5000 ще ми дадеш. О, да. Да. Даде ми 5000. Yes. 5000. Отиваме на слотовете, защото това най-върт и вкарам 13к. Така, нека видим сега какво ще даде. Нещо интересно. Той е глок, струва няколко цента, затова няма да бъдеш. И ще бетнем отново 13к да видим какво ще даде. Хай нещо хубаво ми дай, моля ти се. Това 590. Fuck off. Добре, ще пробвам 16. Не, 15. 15к. Ай, моля ти се, дай ми нещо, сега нищо не сме изкарали този клип. Никакъв хубав айтем. Какво е това? Хората се разочароват. А три какво? Окей, сайт. Айде. Донеска, хай. Ай, молец. Писнал е от такива работи. Писнал ми е да не връзва. Нека ви ебе. И продължава? Давай, разкажи ми още. Давай, слушам те. Какво става, бе? Защо днеска не връзва? Днеска не е мексмет. Какво ти става, сайт? Какво не е наред? Кажи ми. Давай, слушам ти проблема. Давай. Кажи ми какво не е наред. Никакъв шанс. Абсолютно никакъв шанс. Става сайт. Стига. Don't do this to me. Това го продам. Продавам го. 14к. Сега ще ги фърлим всичките на слота, нали знаете? Нали да ти 14к къде отиват, а? Не. Чува се между 14к и 13к. Кое да бетне 14к, 13к. Ще бетне 13к, 304. И сега нямам един нещо и после отивам се убивам. Отивам, чао. Значи искаш да ми кажеш, че допреди малко като служих 15 000, 12 000, 13 000, не. Обаче служих 1000 токена и ми даде за 19. Не разбирам този сайт, не го разбирам. Обаче ако искате да си пробвате късмета, влизате CSGO Case, GF3 и да. Това беше целият клип, надява се ви харесал. Ако е така, може да ставите по един лайк, да се абонирате. Кажете ми в коментарите какви клипа желаете да видите напред. And don't forget, stay cool.